Доматите са основен зеленчук в цялата световна икономика. Доматите имат много голямо разнообразие. Може да намерите едроплодни, дребноплодни, коктейлни, които могат да бъдат през цялата година. Трябва да ги сеем равномерно, всеки да намери мястото си под слънцето, както се казва. Тези семена носят гена, откъдето са дошли. Здравей! Как се изхранваш? С храна как? Баща ми и майка ми дават пари си на стол, по закусвални. Как се прехранваш? В смисъл? Как изкарваш прехраната си? Работиш ли? В момента не, но доскоро работя. Какво работеше? Пятерка. В момента отива на едно интервю. За каква работа? За барман. Един момент сега. Бихте ли се представили защо снимате, за какво снимате и така нататък? Но освен това, някакси не е учтиво да говоря с шапка на главата. Не. Седя си вкъщи и родителите ме хранят. Това е приказка. Студентка ли си? Да, студентка съм. В момента на лекции ли отиваш? Не, на работа отивам. Успяваш ли да посещаваш лекции? Справям се някакси. Се правя всичко възможно, за да си освобождавам така времето или да работя по такъв начин, че да посещавам. Поне един път седмицата. Сутрин така рано, като излизаш на работа, не се ли притесняваш, че нямаш достатъчно време да се нагласиш, да си сложиш грим, да изглеждаш добре? За тази цел ставам един час по-рано. По цял свят студентите трябва да ви кажа, че учат и работят. Между другото, нашите студенти също го правят сега и това нещо. И влизам в положението, защото знам колко е скъп живота на един млад човек, дошъл от провинцията в София. На мен също не ми е лесно, никога не ми е било лесно, но няма да се предам. И аз не уважавам хората, които се предават и които се намират причина само единствено да се откажат, защото така е по-лесно. Да, така е по-лесно, но защо? Всички нямат пари, а в крайна сметка намира се по някой лев. И аз съм студент и ги знам тия неща. Казвам ти сериозно, 2 дена нищо не съм ял. Сериозно? Не, шегувам се. Добре. Пари аз не мога да ти дам, имам една сусамка останала, ако това те устроя. Ще бъда много благодарен. Чакай да вия. Ето. Благодаря. Добре ли? Ти как се кажеш? Ангел съм аз. И аз съм ангел. Адаш. Айде успехи. Дано се оправиш. Дори жив и здрав, да знаеш, че ще я върна си намеря работа. Не, ти вържи двата края, другото. Айде. Ние всички сереем! Ние всички сереем! Ангеле! А ти, ангелчо, ще серееш! Ангелчо! Той има заложбата, но ние трябва да умеем как да я стръгнем и да му покажем, че той не е нищо, а нещо. Той не е идвал от празното. Той идвал от някаква история, от някаква природа. Тази природа е сложила в него много неща в неговото развитие. Този продукт ще бъде отговорен, както били само предедите в началната им фази на развитието на вида, на растения, на човек, на организъм въобще. Както мака те залюбих, как голяма не те взех,
Зарате, девойко мъничка, аз намразих любовта. С нощи минах покрай вази, ти венчаеше се с друг. Дигна очи ме прогледна, съзиранише за мен. Отново сме в студентски град. И сега ще си поговорим с съжителите на студентите. Това са 3 човека, които нямат определено жилище в София. Сега ще видим как се припитават те в студентски град и защо са избрали точно това място. Тук, в студентския град, нали, намеряме начин, с който да преживяваме. Смисъл не да се краде, одим по кофите, така, отваряме пликовете, гледаме, ако има хляб хубав, нали, да не е плесенясал, взимаме го, нещо яденце, ако се изхвърли по-хубаво, нали, да не е развалено, взимаме и с това се храним, това ядем. От тук какво ще си харесаш? Ами от тук, как гледам, няма какво е. Обикновено така изтръсваме пликовете и като няма нищо, подминаваме в другата кофа. Намерят в буркани запечатана храна, които са донесени от провинцията, от родителите на студентите, но те една и съща храна не е много полезна за здравето. И ядат един път от него и хартисало сменяват па с друга храна, просто нали, има кой се грижи за тях. Нещо като правят рождени дни и сутрин като станат и каквото артиста ядени, пиене, лавчанти, тенджури, торти, вина с туби и ни ги носят на нас, ни ги дават на нас. Студентски град номер 1. А ти на колко години си? На 17. И от колко време живееш тук? От 1 година. Тук намерих един монитор, компютър. Какво ще го правиш? Ще гледам да си го пробва някакси. Ти искаш ли да бъдеш студент? Студент да бъда? Да. Не, ми трябва да бъда студент, добре съм си циганин. Хората не уважават, дават всичко, разбираш. Всичко хубаво такова в студентски град, но не е хубаво, защото няма работа. В момента се намираме в общежитието на Чичо Митко. А ти къде спиш? Тук. Тук спиш? Да, тук. С колко одеяла се завиваш? 2 одеяла и едно старо юрганче. Такова, то по-скъсанко, ама няма как. Тях откъде ги взе? Моля? Откъде ги взе тях? Ами, до кофите съм ги намирал. Виждам, че имаш огледалце. Това като какво е тази част на стаята? Ами тази част е преди излезем, нали, преди излеза. Така облика се, погледна се какво представлявам да се не плашат хората от мене. Румене, ти за какво мечтаеш? За къща. Каква къща? Една стаечка 4x4 да си направя. Какво ще има в тази къща? Ще има легла, ще има телевизор, например за децата компютър. Мечтаеш за семейство, значи? Мечтая си. Колко ще е голямо семейството ти? 10 деца ще направя. 10 момчета и 2 момичета. Като баща ми. Ще направим 11 бройки. Жена ти каква ще бъде? Като циганка. Как ще изглежда? Как ще изглежда ли? Да. Тя не всички, аз си имам гаже, тя е в момента на провинцията, обаче искат много пари за нея. 2500 искат. Майка и баща и да са жени. Понеже ние сме цигани и се купуваме, разбираш. Се сладба, тази дойде, излиза 5000 лева, 6 една булка да си купиш. Ти кога ще ги имаш тези пари? Когато реши Господ тогава. Този продукт е дошъл, той растял на корен, той освоил каквото му е необходимо от храна, влага, температура, слънце и тогава той ще бъде качествен продукт. Тогава ще отговаря на пазара. Иначе той ще излиза. Я слънчасал, я не е подготвен, я още зелен и тогава пазара няма да... Той ще го отхвърли. В 8 часа отивам на изпит, само че моя вид е като след 12 часов работен ден. Едва съм си махнала тежкия грим, очите са ми червени. Появявам се пред преподавателя и той естествено не ми вярва, че съм била на работа. Си мисли, че съм ходила по заведенията, цяла нощ съм дивяла и въобще не ме интересува неговия предмет. Обаче след гимназията се оказа, че не владея кой знае колко неща да върша. А и когато човек ходи на лекции, има много
малко време да работи. И в един момент се оказа, че аз попаднах в нощните клубове и заведения, едни от най-елитните в София. Била съм и сервитьорка, и барманка, и танцорка. Най-много съм работила като сервитьорка, защото е най-доходно. Дали ще те щипнат, дали ще те ударят по дупето, почват да ти целуват ръцете. Имало даже случаи, когато взима фотоапарата и го с резки движения го пъха под полата и снима. И в един момент ти се оплакаш на охраната и те, какво да направим? На клиент нищо не се отказва. 14-16 часа на крак, на висок ток, без да имаш право да сядаш, защото това е глоба. Без да имаш право да пиеш вода, камо ли безалкохолна или нещо от сорта. Без да имаш право да пушиш и просто ти си като робот там, на машина. Много често се е случвало, шефовете се изразяват, че сме били лапачи, защото сме идвали тук едва ли да вземем неговите пари. А ние работиме с 2 парцала общо взето, които да прикриват много малка част от тялото ни. И на мен кръста ми беше непрекъснато оголен. И след няколко месеца така работа ми настигнаха бъбреците. Значи бях 5 дена с 40 градуса температура и никой не може да разбере за какво става въпрос. И така съм работила. Значи в един момент аз просто халюцинирах, въобще не знам кое е истина и кое не. Отивам при клиентите и казвам, не знам дали имате да ми плащате. Просто не се чувствам добре, всеки момент ще припадна. Носила съм таблата и съм плакала. Просто много зле се чувствах. Казвам на шефа, искам да се прибера вкъщи. Не ще останеш до края на работния ден. Приехаме в болница по спешност. И вече беше на кантар дали ще вадят бъбреците, дали ще останат. И това можеше цял живот да бъда на хемодиализа или пък както по телевизията много деца си търсят бъбреци, така и аз да си търся. Семената трябва да бъдат защитени, защото те са основата на живота на тези новите същества, които ние ще ги произвеждаме. Тук са защитени, като че ли имунизирани срещу стресовите фактори, които ще се срещат в новия живот. Отново се намираме в чудният студентски град. Тук, на тези приветливи и топли слънчеви улици, които днес са пълни с хора, студенти, дошли да посрещнат цар Амфкука. А защо е дошъл цар Амфкука? Спрете! Момче! Ела тук, бе! Имаш ли работа? Ела? Дар. Амфкука. Цар Амфкука. Благодаря, Амфкука. Отвори го. Отвори го. Не искам от такива неща. Защо? Това е голяма чест. Каква чест? Аз съм гладен съм. Той ще ти предложи работа. Ще имаш много парички. Искам да ям. Ще се нахраниш. Момче! Момче! Стоп! Чакайте. Стоп! Да, Стоп! кажете. Здравейте! Надявам се да ме допуснете близо до вашия цар. Ами не е допустимо, принципно. Ще се опитам. Искам да му задам няколко въпроса. Царю? Царю, чувате ли ме?
Нека аз да отговоря на въпросите ви, защото... Ама не съм го задала още. Нали знаете, изобщо... Само едно вметване да направя. Това е господин Капарански, уважаеми зрители. Навярно познавате този виден политик. Да. Той все пак е доста скромен човек и това личи. Да. Каква е каузата на това шествие? Каузата е всички да имат най-вече работа, парички. Търсим най-вече млади хора. Да. Защото, вижте, в младите хора е бъдещето. Господин Капарански, какво е това? Подарък от самият цар. Лично за мен? Лично за вас, да. Много Дайте, мило. да отворете. Всички ли правите такива подаръци? Да, Какво всички ще е млади братство? хора. Много рядко стар човек. Занесете си вкъщи. Не, благодаря ви, аз не употребявам. Не, моля ви. Може, приятели, на някой... Да. 1, 2, 3, проба. Окей. На бригади ходила ли си? Да. Колко пъти? Веднъж. Хареса ли ти? Изкарах достатъчно, похарчих достатъчно и върнах. Има и такива, които всъщност за тях е начин, по който те легално или нелегално или полулегално да останат в чужбина. Това не го споделя. Студентите как ги виждат? Виждам ги да учат в България, да живеят в чужбина. А защо сега, примерно, сте права в автобуса? Не трябва ли някой да ви отстъпи място? Не, защото вие ме спряхте. Ето, свободно място има, обикновено ми отстъпват. До мен сега седят няколко човека, които са ходили на бригада миналата година в Америка. И са останали пристрастени към нещо. Какво е това и как ще се излекуват, ще разберем сега. Аз бях на бригада в Охайо. Един прекрасен централен щат, който ме доведе до ужасна пристрастеност към чистите подове. Защо? Защото ти създава чувство за съвършенство, за завършеност и за удовлетвореност. За това, и аз се боря с това вече доста време. Не мога да видя лицето си вече. Превърнах се в малко мизерно човече. Имам нужда да работя, да живея, да творя. Искам стеки шейк да правя всеки ден кафтета. Но те не ме искат. Ники, Да. каква е твоята зависимост? Моята зависимост е чистите кърпи. Аз съм много стерилен човек и обичам чистото. А в Америка успя ли да го получиш това? Разбира се, пренесох хиляди чисти кърпи. Това беше моето удовлетворение и заради това заминах. Работех като сервитьорка. И понеже моята пристрастеност е към градския транспорт, страшно много го обичам. Някак си много исках да видя градския транспорт на американците и наистина съм страшно въодушевена. Чисто, приятно, има климатици вътре. Шофьорите те поздравяват всеки път, когато влезеш, ти казват добър ден, довиждане. Ами аз работех на 2 пълни работи. Това означава 2 работи по 8 часа. И както го сметнах с почивки, които не се броят в работно време, имах 6 часа свободни на ден, в които трябваше да се придвижвам от едно място на друго, да се къпя, да спя и дори да ям. Никой не работи на една работа. Повечето хора работят на 2 места, някои работят и на 3. Ако успеят да свикнат да не спят и да не ядат, успяват да работят и на 4. Аз обичам българския градски транспорт. Там е една страшно задушевна обстановка и всички сме толкова близки един до друг и може да усетиш уханията на хората, особено понеже аз съм 1,55 и лятото, когато хората се хванат горе и аз им стигам до подмишниците, е толкова приятно и невероятно. И аз обожавам градския транспорт. Америка има нужда от някой, който да я нарушава правилата и ако не сме ние, просто ще умре от скука. Това е. Ти какви правила си нарушавал? Подсъдно е, стига. България има ли нужда от теб? Аз трябва да я покажа какво мога. Защото там хората не ме питаха какво мога.
Те ми казаха какво се иска от мен, а тук трябва да докажа, че мога нещо и тогава, може би, България ще има нужда от мен. Надявам се. Изнасяме ги много, но къде ги изнасяме? Изнасяме ги като готови продукти, които ще бъдат реализирани, както казвам. Те трябва да имат основата е заложена тук. Ако ние сме добри стопани, сме ги произвели както трябва, те ще могат да оцелеят вече в новата обстановка. Има ли смисъл студента да протестира? Честно ли? До сега от разни протести няма никаква полза. Може би Не мислиш, че е така, защото на протестите отива толкова, колкото сега сме в автобуса, при мен. Може би да. Протестирахте ли? Не можахме тогава. Имахме други ангажименти. Както виждате, протеста не се подкрепя от много хора. Не от той, че не са съгласни, а просто не им се излиза. Няма за какво да протестираш. В принцип има. Има, защото ако отидеш на протест ще е по-хубав. Не мисля. Какво трябва да се промени? Трябва да се промени. Поначало основите. Основите, защото първото, че ги нямаме тези основи. Основите, които са? Образование. Това е основата на всичко. А тук го няма. Най-драстичното за мен е липсата на библиотеки, условия за учене, за работа. Мисля, че трябва да се вземат сериозни мерки и наистина един студентски град да стане студентски кампус, както си по цял свят. Има ли ценности, морал, прав ли е да протестира? Има ли бъдеще? Ако иска да има бъдеще, трябва да протестира. Абсолютно. Само, че трябва да слизам, съжалявам. Времето за беритбата ще дойде, когато протякоха вече всички органогенезни моменти. Значи, плодовете е целта на нашия продукт, а не грубата маса, която няма да ни върши работа. И винаги сме го казали това. Значи, този, който се развива нормално, той ще дава подходящия плод. Който не се развива нормално, той ще бъде слаб, той не е адаптивен към тези новите условия, където ние ще го хвърлим. Сега и полицията иде. Какво правите тук? Протестирам. И за какво протестираме? Изведай си ръката от Джо. Извинявайте. Протестираме срещу положението. Вижте какво живеем. Аз съм пенсионерка и съм на техното дърадже. Кажете му, какво е дъраджето? Дъраджето ми е 100 лева, а разноските са ми 150. И за какво протестираме? Парички. И какво мир на земята? Ти на нормален ли си, кръв си? Аз мисля, че и твоите пари не са много, да? Те не са много, ама аз не протестирам. Не протестираш, защото си има сигурно допълнително. Не взимам допълнително. Не пихте ли водичка, не пушихте ли пред министерството, или? Айде малко по-кротко, а? А я да те видя тебе, бе. Няма покажи, Вики, покажи му какво Не ти си един сладур. А вие? Само какво парички? Кой да даде тези парички сега? Аз българка ли съм? Америка ли да ми даде? България ще ми даде. Ама как? Не се смей, бе. Не се смей, бе. Те имат и по-големи пенсии, по-големи заплати, а на нас цените са европейска, а заплатите, пенсиите... Какво по-добре ли? Те са по-добре, че взимат повече парички. По-добре сме, яме виж, по-съм добре. Вижте, ако имате да им казвате нещо, ни го кажете. Имам официално разрешение да протестираме. Все правите някакви неща и нищо не се оправя. Това е. Какво са? Правителство ще сваляме, така ли? Това, че се стане акрил, означава да се го изкарате върху нас. Ама какво си изкарва върху вас, бе? Старши, заяжда се. Ма не се заяждам, ти има книги си извади ръката от джоба. Искаш да разтуриш протеста. Ама ще го разтуря, защото нещо не надушвам, че е много добър този протест. А вашия някой разтури ли го? Имаме право да протестираме. Айде да се махнат от тук. Айде. Имаме право да протестираме. Айде да се махнат, казах всички тук. Махни се, дай това. Айде, махни се. Айде, махнете се от тук. Айде. Айде, бе, не ме бутай, бе! Не ме бутай, бе! Какво искаш ти, а? Какво искаш? Не, нищо. Какво искаш ти, бе? Стига, Яво, не мълчи си. Какво искаш? А? Как сте? Добре ли сте да не сте се ударил? Разпръснете се!
Разпръснете се! Разпръснете се! Спри! За да се получи добър озрял плод, трябва да изпълним някои условия. Първото условие трябва да го избираме като подходящ генетически материал. Второ, в коя почва ще го отглеждаме този материал. Какви навременни грижи трябва да полагаме на тях и в коя подходяща фаза да го приберем и да го предлагаме на пазара. Така, това е една поема от великия български поет, писател Радой Ралин. Казва се «Живота от Радой Ралин». Градина, пролет, май, цветя, скамейка, шепосладък и сред цветята той и тя. Любов и тъй нататък. Поле, природа, красота, река, гора оттатък, пробуда с бърната мечта, живот и тъй нататък. Годеж, венчило, поп и брак, момент безумен кратък, а после скука, прози мрак, деца и тъй нататък. Началник, шеф, пари, кола, вертепи тъй сред мрака, кафе, билярд, квартира, ключ, жени и тъй нататък. Полуда, нежност, плач и смях, плесник и писък кратък, багаж, дете, билет, носач, развод и тъй нататък. И накрая, наследници и камбанен звън, и яма сред тревата, кирка, лопата, поп и кръст, ковчег и без нататък. С подкрепата на Sony Европа.